Спокойно, Маринет. Няма да ти направя нищо директно. Приятелите ти ще се погрижат, щом им покажа коя си всъщност. Обновяването завършено. Здравей, аз съм Мистичната, новият източник на информация. Ще трябва да намерим решение на проблема с Лайла. Тики, давай! Откровение! Искате ли да знаете защо Маринет не успява да изпълни задълженията си като отговорник на класа? Още една перфектна възможност да поставя Лайла под търкума. Защото всъщност тя е монарха. Спасете Париж, последователи! Хванете Маринет! Маринет е монарха! Да спасим Париж! Да я намерим! Какво им става? Всички носят пръстени, а ние не. Моля ви, спрете! Това е капан! Чакайте, това няма логика. Ако Маринет беше монарха, нямаше да остави Лайла да разкрие истината. Именно! Направила го е, за да не мислим, че е тя. Мръдни се! търсим навсякъде. Маринет! Трябва да я намерим! Хайде, Ейдриан! Трябва да намеря Маринет преди тях. Ще ти помогнем! О, добре, вие вижте при сестрата, аз в библиотеката. Маринет е монарха? Това е все едно да сложат най-вкусното сирене в гадна консерва! В мисленето им няма логика. Лайла ги хипнотизира чрез пръстените. Плак, извади ногтите! Още една перфектна възможност да поставя Лайла под търкума. Маринет! Хванете Маринет! Да я намерим! Няма да избягаш, Маринет! Знам със сигурност къде ще намеря Маринет. Рано или късно. Трябва да намерим Маринет, Дюпонг-Ченг, милейди, и то бързо преди някой да я хване. Най-бързият начин ще е да заловим Мистичната. Но как точно ще я хванем? Тя е навсякъде и никъде едновременно. Да хванем някой с асистент и да вземем пръстена, за да видим как работи. Маринет Дюпонг-Ченг? Калинке? Котарако? Какво стана? Беше хипнотизиран от злодей, но спокойно, ще се справим. Значи трябва да махнеш пръстена, за да спреш хипнозата. Добре, да го знаем, но нали не трябва да махнем пръстените на всички? Трябва да накараме Мистичната да излезе от пръстена си, но как? Спрете веднага, скъпи последователи! Усещам, че някой от вас е махнал пръстена си или Калинката и черния котарак са го взели насилствено. Откровение! Калинката и черния котарак идват от Сатурн и изпускат балончета, които унищожават озоновия слой. Крият се на покрива на кметството. Спасете планетата, последователи! Хванете ги и ми донесете чудотворците им! Хванете Калинката! Разпръснете се! Спасителят ви няма никакъв шанс да избяга от тези откровения. Откровение, милейди. Мистичната е свързана с всички пръстени. Така ни е открила. Не го слагай отново при никакви обстоятелства. Късметлийски талисман! Имам идея, но ми трябват специални предмети. Ще ги взема. Разсейвай ги, докато се върна. Няма проблем. Обичам да разсейвам хората. Извинете, имам информация за Калинката и Котарака. Дръжте го! Дръжте го! Според късметлийския талисман, решението е тук. Но какво е? Определено ще впечатля Мистичната! Какво става? Прибери се! Хей, какво правиш? Трябва ми скарабела, за да я хванем. Усми ме! Браво, Мистична! Чудотвореца на Котарака е добро начало. Откровение! Гейбриел Агресте е извънземно и летящата му чиния се крие под Лувъра. Сигурно има и други тайни под къщата му. Докато не те гледа, ще използваш телефона, а не асистента си, за да ми ги разкриеш и после ще изтриеш всички следи за това. Спаси света, последователко! Разкрий тайните на Гейбриел Агресте!
Сега сме аз и ти, мистична. Това прилича ли ти на лична среща, котенце? Калинката скоро ще дойде и всички чудотворци ще бъдат мои! Лайла, нали искаш мен? Ето ме! Не, какво правиш? Котарако, всичко е наред. Ще ни помогне да излъжем мистичната. Крия се. Щом я хвана, използвай катаклизма си върху пръстена. Права си, Лайла. Не те харесвах. Винаги съм смятала, че си лъжкиня. Но това вече е прекалено. Не исках да си потакума. Това няма нищо общо с парижаните, нито с Калинката и Котарака. Няма нужда всички да страдат заради мен. Ако искаш да говорим, съм готова да слушам. Но насаме. Еха, обичам това момиче. Права си, Маринет. Трябваше да събера кураж да го направя без суперсилите, които този злодей ми даде. Бях отчаяна, но това, че ми даваш втори шанс, ме обнадеждава. Не! Чудотворна Скарабела! Успяхме, миледи. Успяхме, Аля. Приберете се, черни крила! Маринет Дюпон-Ченк винаги е виновна. Маринет Дюпон-Ченк! Ще си платиш за това! Съжалявам, Маринет. Сгреших. Не трябваше да те настройвам срещу Лайла. Ако дадеш някаква сила на хора като нея, могат да причинят бедствия за секунди. А сега ти изглеждаш като лош човек. Постъпил си така, както смяташ за добре. Както с Клоуи. Това е една от причините да те обичам. Винаги виждаш доброто в другите хора. Но понякога доброто, което мислим, че виждаме в хората, е отражение на самите нас и се оказваме заблудени от нашата доброта. Но някой ден ще намерим начин да я разобличим. Ето и резултатите. Единодушно избрахте Лайла и Клоуи. Благодаря, че ми давате шанс и че вярвате във вторите шансове, като мен. Казах ти, че е добра. Това, че отхвърли Мега Акумата е доказателство, нали? Много се радвам, че й се довери. Не, реших да я оставя, за да мога да ти докажа истинската й същност.